Зрители, поглеждаме към съдебната ни система. Вече е ясен съставът на комисията във Висшия съдебен съвет, която ще проверява дали съдии не са участвали в групата на Мартин Божанов по прякор нотариуса. Тази група ще работи 3 месеца и ще разглежда дела, по които убитият е бил страна. При необходимост кадровиците ще викат за обяснения и магистрати, чието имена се появяват по време на проверките. Нека да видим обобщението по темата от Илияна Шишкова и влизаме за разговор тук в студиото. Двамата председатели на върховните съдилища, както и петима кадровици, влизат в състава на временната комисия, която ще проверява има ли съдии в групата на Божанов. Като сме се съобразили с това да има представители от различна материя – административно право, търговско и гражданско и наказателно право. Комисията ще се занимае с всички дела, по които Божанов е бил страна. Освен него ще се проверяват и случаите, в които са намесени адвокатите Велимир Атанасов, Емил Писков и Калин Чанков, тъй като имената им са споменавани или от съдия Владислава Цариградска, или в разследвания на Антикорупционния фонд. Трябва да видим каква информация се съдържа в тези дела. Това са делата за несъстоятелността на КТБ, Манджуков срещу Инвестбанк, както и делото за конфискация активите на Брендо и семейството му. За целта кадровиците ще изискат информация от МВР, ГДБОП, ДАНС, прокуратурата, Бюрото за контрол над специалните разузнавателни средства. Не мога да съм сигурна дали ще установим всички факти и обстоятелства, които имат значение около работата на около дейността на тази група, около Мартин Божанов и адвокатите, които са работили заедно с него, вероятно и други лица. А ние имаме правомощия да правим проверки единствено по отношение на дейността на съдиите и това, което касае съдебните производства. Ако проверките установят нарушения от прокурори или следователи, те ще бъдат предадени на ресорната колегия. Все още не е ясно кога ще бъде първото заседание на временната комисия. Едва тогава кадровиците ще обсъдят дали да се заемат с последните заплахи срещу съдия Цариградска, както и дали да повикат на изслушване колегата и Цветко Лазаров, който също разказа за заплахи и натиск от групата на нотариуса. Твой ден продължава с тази тема. В студиото ни е съдията Наска Дишева, член на Висшия съдебен съвет. Съдия Дишева, радвам се, че сте тук. Здравейте. Наживо в студиото. Последния път ви включихме от разстояние. Се радвам, че сте ни на гости сега. Равносметката към днешна дата за вас лично каква е? От всичко това, което се изприказва, изговори и излезе от разследвания, които за разследващите сякаш стояха на трупчета. И в един момент се активираха да търсят имена. И всичко всъщност тръгна от показното убийство на Мартин Божанов, нотариуса, което ако не се беше случило, не знам дали към днешна дата щяхме да знаем. Да. Първо, много е рано за равносметка. На следващо място за мен са шокиращи мащабите, в които е действала тази група или мрежа, защото всеки изминал ден излизат нови и нови разкрития за случаи, в които е имало упражнено влияние. Както в прокуратурата, така и в съда, в различни видове производства. Ето вчера стана или онзи ден популярен един случай, в който въпросният Мартин Божанов и един от неговите адвокати са били свидетели, случайно попаднали, поне такива са данните към конкретния случай и са повлияли с показанията си на изхода на едно дело. Може би сте права за това, че ако убийството на Мартин Божанов не беше се случило, този случай и всички свързани случаи всъщност щяха да продължат да се разпространяват, както, например, преди няколко години беше на Антикорупционния фонд разследването. На практика нищо не произлезе от него. Аз многократно съм казвала, но няма да престана да го повтарям, че единственият разследващ орган в страната е прокуратурата. Тя има право да внася обвинения, да разследва, да поддържа обвиненията пред съда и каквито и други комисии да бъдат направени, когато става въпрос за престъпления, прокуратурата има решаваща роля. Усмихвам се, слушайки ви, защото се замислям през последните дни изключително активно над въпроса: имаме ли механизъм, в който прокуратурата да разследва сама себе си? Защото има едни такива съмнения, опасения в тази посока, че може би и там трябва да се разследва. Несъмнено. Това е най-големия проблем, според мен, в конкретния случай, защото се появиха данни за много случаи, в които прокурори и следователи са били замесени. Заради това трябва прокуратурата да намери възможност сама да
покаже тези лица, които смятат, че са били замесени и да ги отстрани от разследването. Имах възможност вече да обърна внимание на обстоятелството, че трябва вероятно да се започне от лицето, което в момента изпълнява длъжността главен прокурор. Той не е главен прокурор-титуляр, но заема тази длъжност от юли, доколкото си спомням, или от юни, по-скоро миналата година, не се знае за какъв период от време. И както той беше, господин Сарафов, имам предвид, беше дал заявка в началото на изпълнението на тази длъжност, че прокуратурата ще придобие нов облик, ще се преустанови практиката с дела на трупчета, ще се преустановят практики, които при предишния главен прокурор или по-предишния са били упражнявани. Нищо към настоящия момент, според мен, не е изпълнено. Дори в твърденията съдия Цариградска онзи ден ги припомни ги по-скоро за това как са били давани флашки на определени медии, за да бъдат основания за образуване на досъдебни производства. Разбира се, че този служител, за който господин Сарафов говореше, продължава да бъде и при управлението на прокуратурата от него да заема тази длъжност. Давам това само като пример. Чисто в юридическия смисъл и в информацията, която стига до вас вече към днешна дата, конкретно за господин Сарафов, защото неговото име излезе изникна в разследването на антикорупционния фонд. За една снимка се говори. За 8-те джуджета разследването, да. 8-те джуджета, да. Там има ли, прекрати ли се проверката на данните от това разследване? Всъщност каква е там равносметката? Защото тук вече можем да направим равносметка на евентуално извършени действия по установяване на наличие на факти и твърдения, които така навеждат на мисълта, че някъде там присъства името наистина на сега временно изпълняващия длъжността главен прокурор. Аз не мога да бъда категорична в твърденията си, но по последни данни това производство беше прекратено за пореден път. Не ми е ясно към настоящия момент. Прокуратурата трябва да даде обяснения по този случай, да информира обществото, не да дава обяснения, да информира обществото, защото интересът е огромен и този интерес е оправдан. Обоснован е, особено с тези популярни, мисля, че те бяха няколко снимки на главния прокурор, показват определена близост. Той излезе с някакво становище. Според мен не беше твърде убедително това. С някаква позиция какво е правил там, как бил поканен един вид и примамен от бившия главен прокурор да отиде там, пък после бил сниман. Звучи, меко казано, неубедително, но да, разбира се, и това разследване и разследването за групата около Мартин Божанов би трябвало да бъдат задълбочено, обективно изследвани, за да се стигне до случаи, в които да има осъдени лица, защото тук не може да има вече съмнение, че става въпрос за престъпления. Доскорошната шефка на Софийската районна прокуратура, госпожа Зартова, която даде и свои интервюта, медийни изявления пред медиите, каза, че много интересно и това разследване 8-те джуджета. Как приемате нейните думи, ако трябва да ги анализирате? Защото си позволих на няколко пъти да изразя мнение, че звучи сякаш и като известно намигване. Подхвърлят ли си в момента в медийното пространство, в задочен диалог, разни неща? Да, даже на мен ми звучат като някакви заплахи. Малко късно започва да говори госпожа Зартова, и не само тя, и в други подобни случаи, да обвинява някого в участие, едно или друго. Случай 8-те джуджета състои от няколко години, случая списък за бърз контрол също. Никакво разследване на практика, което да е довело до внасяне на обвинителен акт и до осъждане на лица. А в данните, които бяха изнесени в това разследване на орган, който не е разследващ орган, макар да е форма на разследване, всъщност дават основания за такива разследвания. Но разбира се, нейните твърдения също трябва да бъдат проверени. Практиката, световната история сочи, че най-добрият начин за разкриване на подобни мрежи е с, образно казано, информатор отвътре. Някой, който поради определени причини, включително и поради причината събуждане на съвестта,
може да започне да говори и да разказва. Намираме ли се в такава ситуация според вас? Възможно ли е да се намираме, защото със сигурност не можете да го кажете това, но в крайна сметка да, би било изглежда ли такава от моя страна, да. Но би било възможно, доколкото става въпрос за различни сфери на влияние, доколкото разбираме от публично изнасяната информация или твърдения, или намигвания, или подмятания. Разчистване на сметки, война, какво е това? Вътрешният министър, бившият вътрешен министър Михаил Миков го определи като по-скоро процес на разчистване наистина на сметки. И едни хора варят срещу себе си в момента известни твърдения, обаче не е ясно дали ще стигнем до конкретни имена и всъщност... За съжаление, да. И ако е само традиционно или обичайно разчистване на сметки, правосъдието няма да спечели от това. И правовата държава в най-широк смисъл. Така че аз се надявам да се излезе в случая от обикновеното разчистване на сметки, защото там става въпрос за заместване, на едни лица с други лица, които правят едно и също. Вашата комисия, вашата не персонално имам предвид, се захваща с дела, свързани с Мартин Божанов нотариус, включително и КТБ. Мащабно изглежда това действие от страна на комисията, инициатива, която да провери такива дела. Оптимист ли сте? Какво може да направите на практика, наистина? Да, права сте, че имаме такава амбиция. На този етап ние вчера проведохме първото заседание на тази комисия. Намерението ни е първо да установиме в кои дела Мартин Божанов и адвокатите, с които той е работил, поне тези от тях, за които към настоящия момент има информация, те може да са много повече. Да. Както делата, по които те са били страна, така и делата, които са инициирани под техни жалби или сигнали, защото се оказа, че това са така една категория случаи, в които влиянието, което са упражнявали, е било така доста пряко. Тоест, образува се по сигнал на някой от тези лица или по жалба, без те да стават страна по делото. Ще поискаме информация на практика от всички съдилища в страната. Също така ще направим опит да изясним в крайна сметка как Мартин Божанов е сменил рождената си дата, което е довело до промяна на неговия единен граждански номер и фамилното име, защото тези неща не би следвало да станат без съдебно решение. Установи се, че в Софийски градски съд такова производство не е водено, но то на практика би могло да бъде водено във всеки районен съд при определено, как да кажа, негласно споразумение, при нарушаване на правилата за местна подсъдност, например. И какво може да направиме? Ние на първо място може да съберем тази информация, защото тя би следвало да е налична в архивите на съдилищата. Ние имаме информационни системи, имаме писмени съответни книги, описни и така нататък, в които тези данни могат да бъдат установени. И освен това, смея да твърдя, че разполагаме с достатъчно компетентни съдии, професионалисти, които са честни и са доказали с своя професионален опит, образно казано, че разбират от работата си, които се надяваме да ни съдействат за изясняване на това, което се е случило в делата. Разбира се, ние нито имаме правомощие да преразглеждаме съответните съдебни актове, нито да реализираме, да, но може да установиме фактите, да направиме анализи, да предложиме изводи и във всички случаи, когато се в рамките на тази проверка се установят обстоятелства, които са основание за започване на едно или друго производство, тогава, ще препратим документите към компетентните органи. Имаме предвид органите на досъдебното производство, органите, които могат да инициират дисциплинарни производства пред нас, защото членове на съвета нямат право да инициират сами такова производство. Имам предвид инспектората, председателите на съдилища и така нататък. Тоест, това, което предстои вие да свършите като работа, може да осуети евентуални саботажи за разследване. И замитания, образно замитания на информация. Да. Надяваме се и имаме амбицията да го направим в доста така широк кръг от дела. Имаме намерение да получим, аз споменах да КТБ, съберем за КТБ информация. Също нещо не знаем. Не знаеме, то делото е висящо, производството по несъстоятелността на КТБ е висящо, тук не става въпрос за наказателното производство, но там потвърденията на господин Стайков от Антикорупционния фонд, който ние изслушвахме миналия вторник, се съдържа достатъчно информация, която може да ни насочи към определени изводи. Също така и делото Манджуков срещу Инвестбанк и делото за отнемане на активите на Брендо и на неговото семейство.
На финала сме на нашия разговор, но още един въпрос ще ви задам, защото паралелно с тази комисия парламента също създаде временна комисия. Да. Там пък има заявки за изслушвания и на бившия главен прокурор. Не е ясно кога тази седмица пак ще заседава тази комисия, но и депутатите в някакъв смисъл са ограничени, по мое мнение, чисто законодателно да имат достъп до цялата информация. Едни законодателни промени ще ги освободят ли наистина да искат повече информация, дори която засяга и следствената тайна? Това е въпрос на политическо решение. Да. Само на политическо решение, така че аз не бих искала да взимам юридически по този въпрос, но да, би могло. Към настоящия момент така наречената следствена тайна се поставя като бариера за предоставянето на информация. Това е един прословут текст от Наказателно-процесуалния кодекс, който предоставя правото единствено на наблюдаващия прокурор да дава разрешение какво да бъде изнасено като информация. Последно разбирам, че времето приключва. Да. Ние, освен това, констатирахме един проблем в задължението за унищожаване на информация, получена чрез специални разузнавателни средства, за което така имаме намерение дори да сезираме законодателния орган за промяна, която всъщност може да усуети използването на информация, получена чрез СРС-та в рамките на така наречените оперативни разработки, т.е. преди да било образувано досъдебно производство. Изслушване на бившия главен прокурор необходимо ли е? Несъмнено, разбира се, неговото име непрекъснато се споменава по един или друг повод. Ние също имаме намерение да изслушваме определени лица, стига те да се отзоват на поканата. Цитирах няколко пъти наистина вашите думи, които заявихте в Здравей България при Виктор Николаев и Мира Иванова, за това, че няма как главен прокурор да не знае за това, което се е случило, или ако не е знал, не му е било там мястото. Да, аз продължавам да поддържам тези си думи и се опитах и тук да го кажа, макар и по друг начин. Трябва малко повече честност и тя да бъде и към така самия заемаш длъжността главен прокурор. Благодаря ви, съдия Дишева. Има още много въпроси, които имам да ви задам, но за това пък ще ви очакваме отново в нашия ефир, под каквато и да било форма, дали в студиото или от разстояние. Следим, разбира се, работата на комисията към Висшия съдебен съвет. Доста работа ви чака от това, което научих сега и като подробности от вас. Кирил Петков.